ще бъдем заедно. И още повече се радвам, че виждам толкова много усмихнати лица в тази зала. Здравейте! Марги, здравей, Марги! Много се радвам, че си тук при нас. Много ми е приятно. И аз много се радвам, Ася. И знаеш ли какво? И знаеш ли какво, Марги? Слушах ти много добре думите, които каза в началото. Ако все пак успееш да осъществиш тази твоя идея за концерт на Морския бряг, бъди сигурна, че аз ще съм сред публиката. Благодаря. Аз се надявам, че и публиката ще бъде там. Хей! Готови ли сме да пееме заедно? Готови ли сте? Добре? Помниш ли онези дни, нощите зелени, там край морските вълни, ти се влюби в мене. От хилядолетия насам, основният двигател на човешката еволюция е стремежът към познание. Стремежът към познание пък е търсене на истината. Тя няма граници, нито свои измерения. Със сигурност обаче има хора, които умеят да я разграничават. Ако и вие искате да намерите познанието, ако искате да се докоснете до истината, часът и мястото на срещата ви с нея са известни. Дами и господа, тази вечер отиваме на гости на легендата на българската журналистика Иван Гарелов! Една нова българска група вече успешно се изкачва по родния музикален небосклон. Тяхната музика е различна, може би защото е повлияна от свежия полъх на морските вълни. Дами и господа, представям ви момчетата от група Фанданго! Разпалват летни страсти, морето сякаш полудя. Беладона, изящна примадона, изли божествена снага. Обляна в сребриста лунна светлина, танцува страстната прегръдка на нощта. Дяволска жена, Фанданго.
Cooper, Cooper,